То веднага почва. Затова... Здравейте, казвам се Дарко Стойчев и искам да ви представя машината за челно заваряване на банзикови ленти, която и автоматично заварява всъщност банзиковите ленти. Производство е на нашата фирма Съда Стойчеви, град Разлог, и е разработка на фирмата. Като цяло, самата машина представлява маса, заварачна маса, при която се извършва целият процес. Има прецизна ножица за подравняване на банзиковите ленти. Също така, най-важна част, може би, заварачен апарат, професионален заварачен апарат тип MIG-MAX система. Машината представлява, има и автоматична рейка за заваряване, която се включва и изключва чрез механичен лост. При едното състояние на лоста рейката е свободна, може да се движи на ръка. При включено състояние на лоста вече рейката е застопорена и се включва само при натискане спусъка на заварачния апарат. Друго, което има самата машина за заваряване на банзикови ленти, има газова горелка за подгряване и отгряване на лентата. За целта газовата горелка използва газ пропан-бутан. Апарата използва аргон за заваряване на банзиковите ленти. Като цяло машината е съвсем лесна за обслужване и човек може да се научи максимум до 2 часа как да ги заварява професионално лентите. Най-важното, което може да се каже за машината, е, че тя ги заварява на 100% лентите. Значи всяка заварка е 100% изпълнена. Не е нужно да се повтарят заварки, няма просвети на лентите, а заварката е изключително здрава. Така. Друго, освен което може да се каже, че машината е в пъти по-евтина от западни модели, турски модели и така нататък, а върши абсолютно същата работа, даже много по-лесна за обслужване и така нататък. Сега, апаратът е настроен вече за определени ленти. Смисълът е такъв, че може апарата да заварява ленти от дебелина на лента от 0,6, дори 0,5 до 3 мм. Доста дебели ленти. И широчина на лентите е около 16 см. До 16 см. Сега ще ви демонстрирам как се заварява широка лента 5 см, дебела 0,9. За начало се взима единия край на лентата. Малко близо. Поставя се на прецизната ножица. И се отрязва единия край. След това се взима другия край на лентата. И се подрязва другия край. Като се гледа да е плътно по линеалите лентите. Следващия етап да се подравнява по линеала. Стяга се единия край. Следва другия край. Лентата трябва да се спази стъпката. Това е въпрос на навик и на измерване, което е много лесно. На практика тази стъпка за получаването
еднаква стъпка, да не разминаване на стъпката, е доста лесен процес, така че не е проблем това. Това е самото заваряване. Грубо се настройва рейката. След което се включва автоматичния режим. Ето. И започва самия заварчен процес. Ето. При което лентата вече е заварена, челно заварена. Може да видите самата заварка. Това е от едната страна на заварката. Това е от другата страна на заварката. Вижда се, че лентата е проварена и от двете страни. И е заварена перфектно. Следва процеса на отгляване на лентата. Пауза ли? Лентата, в зависимост от дебелината и широчината, се отгрява за определено време. 3-4. Пускай. Лентата вече е отгрята, може да спреме горелката. Най-добре е да се изчака известно време да позастине лентата и с шъбошлайче се зачиства самата заварка. Когато е по-студена заварката, по-лесно се чисти, така че но една минута е достатъчно. И да почнем да чистим самата. И така, вече лентата е запилена. Мога да ви илюстрирам колко е здравината на заварката. Мога да се каже, че заварката е перфектна и изключително здрава. Лентата е готова, може да се използва за бичене. Същественото, което може да се каже допълнително за машината, е, че в доста ситуации не е нужно лентата да се реже, а просто пукнатината се заварява там, където е спукана. По този начин се запазват дължините на лентите, особено на лентите с по-голяма стъпка. Общо взето това е всичко. Благодаря ви за вниманието. Всичко най-добро.